Депутатите подкрепиха предложението шофьорите да се връщат веднъж на 4 седмици в държавата си, но отхвърлиха промените с почивките и техните възнаграждения. Днес стотици български превозвачи излязоха на протест в Брюксел заради промените в правилата за работата им, известен като плана Макрон. Сред основните искания бе да отпадне забраната за 45-часовата почивка на водачите в кабината на камиона. В същото време на заседанието на Комисията по транспорт и туризъм в Европейския парламент днес бяха отхвърлени предложенията за компромис. Предстои да бъдат обсъдени следващите стъпки по трите предложения от пакета Мобилност.